Българските стари занаяти постепенно умират, защото все по-трудно произведените изделия намират място на пазара. Въпреки твърдението на етнографите в пловдивският квартал Столипиново, ромите ковачи са стотици. Заради бедността, дори и по-възрастните мъже от махалата все още разчитат на кованото желязо, за да изхранват големите си семейства. С 52-годишния майстор-ковач Асен Асенов се срещнаха Ралица Дикова и оператора Стоян Станчев. Бай Асен, така го знаят в Столипиново. Той е един от многото ковачи в квартала, а на занаята му го е научил вуйчо му. Асен Асенов е на 52 години и казва, че иска да предаде занаята и на внука си. Сина му също може да борави с чука и огъня. Когато бях малък, изкарвах древни стотинки и ей го дойде клиент, даде 2 лева, аз отидах да си купя вафли, разказва бай Асен за детските си години. Спомня си как е гледал вуйчо му край огъня да върти желязото. 9-10 години почнах да работя. Как започна? Разказвай ми. Защото това имаме вуйчовци двама и покрай тях ми научиха. И аз като гледам, една-две ще развалям, помагам, правя толкова години и така съм свикнал, докато стана 10 и вика Ерген и след това вече почвам да работя. Интересно ли ти беше в началото? Много ми беше интересно, докато фащам от начало. Кое ти беше интересното в случая? Ковашките работи и почнах на то степен вече. Малко по малко вече започна, порасваше, ставаше по-голям, нещата започнаха да се получават вече. Да. Помниш ли кое е първото нещо, което направи самичък, като беше малък? Почнах вече от начало, когато почнах ножовете. Ножовете... Още от малък ли започна с ножовете? Малък бях така. Почнах ножовете и правих хубави работи, така, чудеса. Шарки, марки по ножовете и те почти като дойдат клиенти на вуйчо ми, нали? И те като гледат ножовете и хубави, вземат ги, разбираш. Ти реши, че щом ги харесват хората, започваш и ти да се занимаваш с това. И почвам ден на ден по-хубави и така, че станах на това възраст вече. И всяко ми знае, че ножара и правим ножови, нали? Но сега, че ножовете... Кажи ни за ножовете сега. Какви ножове правиш? Ножовете от ресорна стомана. Хи-14 нержавейка. Откъде взимаш моделите да ги направиш тези ножове или си всичко ти е в главата или някой ти показва нещо? Всичко от главата ми излиза. Никой не ми показва, аз така направи, всичко аз. Ти си измисляш модела? Всичко аз го смислям, за да бъде хубаво нещо. Но ти само острието ли правиш или и дръжката и всичко в готов модел го правиш? От начало до края. Кроим, точим, закаляваме на масло и т.н. Разкажи ми как се прави един нож, като го имаш парчето необработена стомана. Тази стомана е 65Г. Тази стомана. И аз като го кроя и почвам да го клепвам, да го разширявам. Нали, зависи ножа, как е широчината, дължината. Как го разширяваш? В оджака. Тоест нагряваш го? Нагряваме го, чукаме, разширява се. След което вече какво става, като го извадиш от оджака? Последно, след като го кроя, след като го ковим, след като студи вече, готовност за шмергела да се точи и да се даде форма. Какви хора идват тук да поръчват ножове? Има някакви клиенти, идват, които ме познават, да кажем, че някои касапчи идват на Сенчо направи един нож. Или като ми дал заявка в пазарите и си ги правя. Дават модела. И те като ми казват, че нож е за касап или за дране, или за прасе, нещо за клане. И си знам вече. По-различни са тези, които са ножовете за животните от другите? Различни.
Има много тънкости в ножовете. Има по-тясни, по-широки. Освен такива хора, идват ли при тебе някакви, примерно, по-богаташи да искат по-скъпи ножове? За сега не идват. За сега, понеже, да ти кажа, те китайци като скараха ножовете красиви, хубави, и за това, че и те вземат от тях, от пазарите вземат. Тоест, твоите ножове не могат да се мерят с китайските, така ли да го разбирам това? Понеже те са по-красиви, а по някой иска и вика ковано. Не щем китайски, турски, а искам кован нож, който от твоите ръце да излиза. Влизаме в неговата работилница, а там навсякъде са разпилени различни видове – чукове, клинци, клещи, пили и всичко, което е нужно от едно парче да се измайстори нещо. Огъня си майстора пали като едно време. И пещта му не е голяма, а до нея стои казан за каляване на желязото. Една стомана, когато е твърда много, 65 г, трябва да се закали така температура, тъмничко и на масло. А когато е пак също 45 г, се закалява пак на масло и тя по-мекичка. Може да ползва за всичко. А тази твърда стомана има много разлика. А ти с мека стомана работиш ли? Да. Всички видове. Откъде ги взимаш материалите, за да се добиеш и за да започнеш да работиш? Да. От параците, от заводите. То като няма в отпадъците, отивам в завода. И купувам и се правя. Сега както ножици овчарски. И купувам. Кажи ми, освен ножовете, какво друго изработваш при тебе? Всичко. Всичко какво имаш предвид? Всичко работа, мутики, вили за обръщане, търмъци. Тоест такива инструменти, които влизат в употреба на хората. Да, точно така. Добре, откъде знаеш какво точно да изработиш? Някой поръчва ли ти го? После къде пласираш стоката? Ходя в пазара. Кой пазар ходиш? Димитровград. Почти съм в Димитровград и ми дават заявки. Направи толкова мутики, направи толкова рокчета малки и капани. Какви капани? За вълци, животни. За животни. И си ги правя. И закарам ги там. Идват клиенти и си ги давам. А има ли моменти, когато хората видят, обаче кажат много хубаво, ама скъпо ни идва? Какви са цените, на които ги продаваш? Вярно, това е истина, че скъпо. Някой иска. Аз инчо, не трябва Нямам пари. Нямам пари и намалявам малко, за да бъде бизнеса малко така, по-малко, да се вика, да върви стоката. Примерно една мутика колко струва? 3 лева, 4 лева, зависи как е мутиката. Има голями, има по-малки. По-малки има, бабички, да се вика. А такива ножици за стригане, които ти казваш? Да, овчарски ножици си ги правя. Те колко вървят? 4-5 по гаранция. Кое е най-скъпото нещо, което продаваш сега в момента? Най-скъпото е капан 20-15 капани, ножици 4-5 лева. Капаните само единствено за вълци ли са? То има и различни, по-големи. За едри животни? Да, за едри. Нали? Зависи кой ще ми поръчи. Каква заявка ще ме дадат. И ти откъде знаеш как се правят капани? Аз ги знам от малкина. Да се вика. Има ли до сега оплакване от твоите капани? Не, нямам. До сега плакване няма. Аз както почнах, плакване нямам. Нямам. Хората ми хвалят. Всички ги знаят. Всички хора тук, кумши, или не само и кумши, навсякъде познават ма. Те са майстор. Не искам да се хваля, ама те са майстор. Това ли е за тебе най-хубавото? Да дойдат и да купят това, което си произвел? Да, това е истина. Не е ли сега, когато казва, че е икономическа криза, хората купуват по-малко? Вярно ли е това? Това вярно. Малко криза. Вместо да купуват 10, ще купуват 5. Дали ще върви, дали няма да върви и чакат някой си да купува. След като купуват клиентите на другия и после този човек идва при мене и купува.
Има ли моменти, когато не си продал нищо и си се разочаровал? Имал. Тогава какво си мислиш? После не мислил. Не се притеснявам. Като не можах, идвам се, пак се продължавам, в работница влизам, пак продължавам нещо друго. А сега хората нямат пари и не може да въртят и те не могат да купуват. И те, когато купуват от мене, и ти остават. И него стока устои. А след като той продава, той трябва да ми даде заявка. И аз почвам когато няма, и той вика, не може да продавам. И аз чакам. Нали, сега тръгвам на пазара, дали ще продавам, дали не, или Бог знае. Разчиташ на хората да ти харесат продукцията? Към тях сега. Надявам се на хората да дойдат. Добре, колко пари можеш да изкараш на един ден от твоя занаят там на пазара в Димитров? На пазара 150, 160, 180, 200, някой път 20-30, някой път 50. Зависи пазара. Някой път не идват вали, гърми, никой не идва, аз съм там веса. Чакам клиенти да ми дойдат. Някой път като вали много. За да ни направи показно, той вкарва парче желязо, което буквално за минути е нажежено до червено. Познавам го по цвета. То си личи. Като стане кърваво червено, значи е готово. Но ако го забравиш и прегори, не можеш да го използваш, говори майстора, а в ръцете му стоманата изглежда като глина, мека и лека. Като го гледаш, имаш чувството, че се искат много здрави ръце, за да въртиш чука, но бая Асен е категоричен, че не се иска толкова сила. И наистина, парчето на жежено желязо в ръцете му вече е изкривено, само с няколко удара на чука. А някой помага ли те, наследил ли те така да му предадеш занаята? Сина ми, двата. И двамата се занимават с това? Работят, идват, помагам, права, давам си, ако те ще направи така, ще направи. Си работят сега. Но те ли искаха да се занимават с това или ти им каза, че това е добър занаят и трябва да го наследят? Точно така, зависи от бащата, от родители, как трябва да ги възпитаваш децата. И ти как ги възпита твоите деца? Аз като вземам да ги възпитавам, да дам акъл, те ще правиш, това ще направиш по-малко, докато вземаш занаята. Тоест да са работливи. Така. И стига да имаш ти желание. Аз мога да ти кажа цял ден и нощ, като няма желание. Но те имаха ли желание да се занимават? Точно ги имат. Има желание и работят. Ако нямаха, щях да бъдат уличари. Харесва ли ти това, ти да чукаш, те да са до тебе? Дори напротив ми се харесва, когато влизат вътре и гледам, наблюдавам как работят, що работят и давам акъл, те ще направиш. Радвам се. Синовете да ме бъдат. Слушат ли те? Слушат ма. Цялата махала знае, че моите лица не са, като... Може да има малко, ама знаете, че вие сте си го изкарали. Малко с честен труд. Точно така. Малко да има, да бъде. Знаеш, че такива хора като тебе са малко в махалата. Обикновено много хора се занимават с нехубави неща. И сега зависи как е семействата. Зависи как е хората. Сега някак гледаме тях, какво вършат, какво правят. И не ли трябва да направим така? Имало ли момент, в който си мислил да се откажеш? Било ти е много тежко и вече ти е дошло и си казал край? Не. Вали гърми, само в работилницата. Ама тежи, не тежи, аз влизам се, спокоен съм, си работя. Кога най-много тежи? През лятото ли, когато е топло? Лятото, ако гледам и тежи, вярно, че тежи. Вярно, че е топло. Топло е и тук е топло. Тук е топло, и вънка, и държим. Работиме по-малко. Работиме по 2-3 часа, а после пак, докато се хлади малко времето. Стане 4 часа, 3, 4, 5. Пак продължаваме и така и те. Свиква ли човек с температурата да е топло? Да. Напротив съм свикнал особено в топлината. А зимата приятно ли е да се работи в такъв случай? Зимата много, напротив, пак е да се работи, се движи са. Тук топличко и се работи. Постоянно се движа, назад, заварявам, после точа, топло и... Имаш ли почивни дни? Взимаш ли си почивни дни? Откъде да взема тези почивни дни? Аз като решавам да почивам,
Не, ще почивам един ден, 2 дена. Кажи ми какво най-много търсят в момента хората? И момента на сезон съм аз. Сега момента утики върват. А зимата какво върви? Зимата почвам да направя прибори за камини. Какви са тези прибори за камини? Прибори за камини, лопати, мъшичка, ръгачка някакси за пепелта. Нещо, което да пипат огъня, а да не се опарят хората. Да, точно така. Лесно ли се прави това нещо? Лесно е, си се прави. Щом го знаеш, на мен е лесно става. За колко време се правят едни такива прибори горе-долу? Някъде, 1 час някъде, защото не е само едно. Има се работи, украси, заваряваш. Като казваш украси, с какво ги украсяваш нещата? Ими с някакви зомби, ги рисувам ги, както там имам някакви работи там, после ще ги покажем. Как ги рисуваш? Ръчно ли ги рисуваш? Ръчно, ковано, на река. И след като ги правя вече почти готово, и боя. След боята пръскам като еднаква златиста боя и става хубаво, красиво. Много хубаво става. Вече накрая, когато бъде готово, се боядисва всичко, така ли? Когато е готово, вече за продаване, и става вече мазвам черна боя. След като съхва боята черната боя и почвам да пръскам нещо така. Тази боя после не се ли изтрива? Известно време. Минава се боя. Но като начало има добър търговски вид и се продава. То трябва да има търговски вид от начало. То трябва да има. Само страни като се гледа е ясно, че това не е работа за всеки и съвсем не е лек, но при него цените са ниски. И въпреки китайските стоки, казва, че хората все още търсят майстори, защото направеното от тях не може да се сравни с купеното в магазина. Миналото през огъня и ръцете на ковача желязо някак е по-различно. А той, огънят, е основен в занаята на бай Асен и благодарение на хора като него не изчезва.